Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Тези от вас, които са имали лошия късмет и нещастието, като мен, да ходят войници 2 години, си спомнят последните месеци от това робство. Пращаха ни на бригади и ние тогава показахме някакви признаци на живот. Направо бяхме полуумрели или полуживи. Нашето поделение го изпратиха на бригадирски лагер до Челопечене, заедно с други поделения, един огромен бригадирски лагер. И аз и няколко мои другари станахме с няколко месеца монтажни техници в завода за автомобилни гуми Георги Димитров, скоби Бакеш, Филиянци. Това бяха прекрасни моменти от робството, когато работиш в цивилизацията, получаваш там някакви парички, всеки ден си ходиш до вкъщи и няма шапкари да ти мачкат фасона. До завода за автомобилни гуми имаше поне още 20 завода. Въобще северните райони на София тогава, Надежда и Елинци, бяха индустриалната зона на София, на България и бяха пълни с заводи, които до един произвеждаха качествена продукция, която се пласираше в чужбина, в България, дори в Западна Европа. Завода за автомобилни гуми естествено правеше автомобилни гуми. Нито една кола с такива гуми не е била спряна в Западна Европа, защото да кажат, че тия гуми са некачествени. Това ще го чуете от всеки седесар, всеки гербаджия, всеки еднополов, либерален тапанар, еврогеец. Но ние са били некачествени. Напротив, бяха много качествени тези гуми, отговаряха на всички изисквания, на всички стони стандарти. Това не се разпадаха като се търкаляха половин ден. И така, до завода за автомобилните гуми беше завода за метореещи машини Земе Мето, един много богат завод. Имаше дори собствен отбор по ръгби. Толкова много пари имаше този завод. Въобще в България тогава, в уния лоши времена, имаше 13 завода за метореещи машини, които произвеждаха машини, български машини за други заводи. Само си представете, 13 завода да правят машини за 2000 завода в България тогава. С помощта на лошия Съветски съюз. Днес с помощта на Америка и на Западна Европа какво сме построили? Заводи? Нямаме нито един завод. Всичко се унищожи от демократите, като гадината Иван Костов, Филип Димитров, СССРската паплач и гербаджийските лизачи на посолството. Един завод няма. Моля ви, не бъркайте. Някое хале там, някое складче, работилничка за подкови с завод. Знаете какво е завод? Вълчи Иванов. Май беше в Свобода, пак северните райони на София. Сградата още е там. Работеха над 4000 души този завод. Там беше 3 март, Фармахим, високотоковия завод Васил Коларов, Стинт, сладкарския завод. Там беше мебелен завод Москва, който произвеждаше първокласни мебели, дори изнасяше за Западна Европа. Днес какво произвеждаме ние, за да го изнесем на Запад? Въобще, кой ни брои за живи на Запад? Ние не им трябваме като производители, ние им трябваме като консуматори да купуваме. Ако нямаме преди да им взимаме займите, да им купуваме пластмасовите холандски краставици и найлоновите германски домати. Затова сме нужни на Запада. Затова всички заводи трябва да се унищожат в България, за да не сме конкуренти. А ние бяхме големи конкуренти във всяко едно производство. Във Враца, в Димитровград имахме химически заводи, които бяха над столното равнище. Ама те бяха опасни, замърсяваха околната среда. Да ги сравним тогава с някой американски завод. Знаете ли колко аварии имаше през тия години по американските химически заводи в Западна Европа? Пълно беше. При нас нямаше такова нещо. Нашите заводи бяха първокласни, в тях работеха невероятни инженери, висококвалифицирани работници. Всеки голям завод имаше свой научен институт, който правеше разработки, правеше модернизации, нямаше никакви проблеми да направи някаква рационализация или да направи подобрение на нещо си там. Всичко беше затворен кръг и ние само изнасяхме, защото имахме осигурени пазари. И тия заводи, колкото да ви говорят, не работеха на загуба. Защото ако всичките работеха на загуба, с какво държавата плащаше на тези хиляди работници, специалисти, директори? С какво плащаше за тока, за водата, за материалите, за складовете? Какво ще печатваме парички? Това може един ден. На другия ден всичко ще бъде двойно, тройна, петорна цена. Всичките тези продукции нашите заводи намериха своите пазари без никакви проблеми и дори Елпром в Ловеч още го знаят в
Расията. В Съветския съюз бяха известни тези ъглошари в машините като българки. Елпром Ловеч. Ние този пазар го съсипахме, това е отделна болна тема. Изнасяхме какво ли не, къде ли не. Но не е изгодно за онези на Запад. Хората тогава, като работеха в заводите, бяха работливи, бяха съвестни и бяха доволни от това, което правят, и парите им стигаха предостатъчно. Баща ми беше елитоерозист, 7 разряд в ИМЗ, после май стана на Зино или обратно. Това е завод в огромния комплекс Ворошилов. Вече го няма, спокойно. Нито един завод не е оцелял. Някой път съм го чакал да се прибира от първа смяна пред портала. Гледам тълпи от весели хора, спокойни, разговарящи, майтъпчи. Нямаш нито един съсипан, нито един някакъв там прегърбен, нито един, който да е като Темерут или като Бурсук. Всички бяха щастливи след 8 часов работен ден. Там правеха невероятни неща, както за цивилната промишленост, така и за военната промишленост и за чужбина. Но пак казвам, ние бяхме заплаха за Запада, тия заводи ги няма. Не сме да отида там, като беше завод за автомобилни гуми. Предполагам, че вече има някакви такива кооперации, публични домове, бензиностанции, няма нищо. Стутиха и завод за метеорежещи машини. Но що да говоря само на София? Вижте Видин. Видин имаше 60 предприятия заводи. Естествено, започвайки с тези автомобилни гуми и вида спорт, бяха първокласни, бяха на столното равнище. Имаше пристанище, имаше летище, все пак има две граници. Имаше какво ли не във Видин. Днес, ако има нещо във Видин, това е някаква работилничка за изправяне на пирони. Ако има видинчани, моля да вземат отношение и да кажат какво имаше тогава във Видин и какво има днес. В Монтана, бившия Михайловград, във Враца, в Кюстендил нямаше един окръжен град без някакво огромно производство. Стара Загора, завода за преметяващи устройства. Къде ли нямаше заводи? В Пловдив имаше завод за пишещи машини, Марица. Тези машини и Хебрус се изнасяха за Щатите, само си представете. Какво ли не изнасяхме и за къде ли не го изнасяхме, но бяхме опасна конкуренция. И намериха се предатели, намери се един тъп народ. Всичко това се унищожи. Тези уникални институти, които изобретяваха, правиха рационализации, подобрения, вече ги няма. Тези специалисти отдавна изчезнаха, не са нужни на България. И днес насаме какво ли не. В Ботевград правихме първокласни автобуси Чавдар, които се сглобяваха в Тайланд и в Гърция. Да, не бяха мерцедеси, но колко струваше един Чавдар и колко струваше един мерцедес, нали? По-хубаво се водиш ефтиничко на Чавдара, отколкото даваш 5 пъти повече пари и поддръжка с някакъв си мерцедес, че бил мерцедес. Голямата работа. Мога да ви изброявам заводите до утре. Те са безброй, но те, че ги няма. Няма ги. Няма ги тези СПТУ-та, които подготвяха кадрите. Само в София имаше може би 10 СПТУ-та за металообработване, ЦРУ-то, Карола и другите. Хладилния завод. Правихме невероятни хладилници. Няма ги. Няма ги. Няма ги. Всеки завод си имаше институт, имаше СПТУ, имаше си производствена база. На морето, на планината имаше почивни станции. Всичко това беше ограбено. Всичко това беше опоскано. Защото българското племе е крадливо конно племе. Крадливо племе, бре! И не може да стъпиш на врата, то няма да покаже нищо добро, а само ще гледате да се бие ножа в гърба, да те обере, да те наплюе и да разпространява грозни слухове. Кажете, във вашия роден край имаше и заводи. И как така навсякъде хората получаваха пари на време, тези пари имаха голяма покупателна способност, никой не искаше да бяга от родния край. Защо да бяга? Там му е всичко. Там е работата на крачка, там е магазинчето, там е местото, за какво да бяга. Да не говорим пък за Кремиковци, за Нефтохима, за Леонид Бежнев, по-късно Стомана Перник. Кремиковци имаше собствена автобусна мрежа от автобуси. Те бяха една 100 автобуса. Но всичко това дразнеше Запада и вече го няма. Днес нямаме нищо, има само една голяма уста, от която излизат само лъжи, измии и гущери и лъха на простотия, на българщина. Не знам вие какво мислите, но за мен заводите в България бяха много нужни и бяха много полезни и затова лева беше толкова силен, затова един хляб беше 30 стотинки, а да не говорим пък за фармацевтиката. Законната и малко тази, която беше по-скрита. Да, ние сме произвеждали какво и не, каптагони и други такива неща. Може, но не за вътрешния пазар.
Нека който иска да се трой там, по Ливан, по Сирия, където искат. Но в България такива неща не се предлагаха. Амфетамини правихме с тонове, но за износ. И тези амфетамини се правиха и в Германия, между другото. Не само в България, навсякъде се правиха. Но ние разработихме най-добрите пазари и там идваше с цялата пара, всичките тези долари, за да живеем ние спокойно, щастливо и така нататък. В търговище имаше един танкоремонтен завод Ханкрум. Всеки танк и двигател на танка, който се повредеше, отиваше там. Има ли хора от търговище? Къде е този завод? Има ли го този завод? Няма ли го? Къде? Къде? И така, цялата страна, всичко беше унищожено, без да има война. Ние сами и никой не е виновен, най-малко пък евреите, ционистите, американците, руснаците, турците, циганите, да не пропусне някой. Англосаксите не са невиновни, но мисля, че все пак е виновен лично Чърчил.